Здравейте, искам да направя един клип по модерната тема за младите. Нали, сега е модерно, като човек стане възрастен, а сме се разбрали, човек е възрастен след 29 години и половина. Дори си има поговорки за това и те са източни, не са български. От 30 години нагоре вече си възрастен в един момент. Дори и като погледнете в различни митове, приказки, там героя горе-долу е между 20 и 30. Сега няма да сте видяли някъде, освен нали, по-натам във филмите, дават някакъв полицай, такъв малко старичък, около 50 години, взел пистолет, пушка, прави разследвания, обаче даде, ма той е полицай, защото зад него стои системата. Нали, много рядко има герои, които са възрастни, са си само те в един момент. Нали. Малко е трудно. Нали, дават един човек възрастен, който имал кредити, който е работил обиквена работа, на другия ден герой спасява и малко не става. Са, ако е полицай, тайен агент, значи нещо може да стане или така бивш воен. Но всичко това е изградено от държавата, не го е изградил с ръцете си. И реално какво представлява ученето? Аз, нали, да ви се похваля, може да не ми личи, съм бил отличник някога, получавал съм награди за 6.00 като ученик съм завършвал няколко пъти. Книжки съм получавал от ръководството на училище, имам награди за бързо четене. И аз, нали, мога да кажа, че съм хванал и години, в които не се е учил много. Нали, възприемам ученето като нещо нормална част от живота, до някъде като хоби, до някъде като престой да се видиш с хора, но в никакъв случай не ме е тормозил, не ме е изморил, мога да кажа абсолютно по никакъв начин. Завърших следното образование. Висшето образование мислех, че ще мине пак на мета. Първи курс, така като почеха да ме късат, малко се поотрезвих. След което, нали, започнах да уча по-интелигентно, без да се преуморявам много. Като, нали, на първо място съм си аз, както има една селска поговорка, може би я знаете, котки и кучета ще има, нас няма да ни има. И там животни ще има също домашни, нас няма да ни има. И в един момент човек си задава въпроса, то учебници ще има, учебен материал ще има, мен няма да им има. Това нека да влизаш в час по някое време, някои хора цял живот не влизат в час. Че като си част от системата, си на практика никой. Фройд ли го беше казал, или Айнщайн, ако можеш да бъдеш купен, си на практика никой. Да не се обидят хората, които носят униформи, независимо дали са в частни компании или държавни служители, които носят униформи, определени неща по тях дори, на практика са обезличени и на практика са никой. Защото те са дошли и са подписали един трудов договор. Това не е един спортист, който си е скъсал задника да тренира си и му е заминало здравето. Това не е човек на изкуството, който си увредил също здравето да направи някои неща. Това не е бизнесмен, който е заложил пари за да успее. Те дори не са донесели свой химикал да го оставят. Те са си с безплатен държавен химикал си разписали трудовия договор. Та, отклоних се, извинявам се от темата, за училището. Ученето на практика представлява форма на умствен труд. Ако аз дойда при вас и ви кажа, може ли да ми редактирате дипломата работа или пиша нова книга, редактирайте ми, вие ще ми искате да речеме 5-10 лева на страница, не знам как върви. Това е умствен труд. Вие ще прочетете, вие ще редактирате, вие ще разберете. Ще им пускате пари, аз ще ви ги дам. Обаче, в едно училище, където се изсипва тонове учебен материал, това е на практика труд, който завършва с една диплома и едни мъгляви неща, че може, нали, да се развиеш, а и че това е изключително много ти е допринесло за развитието. А реално погледнато е можел сам да си го направиш при по-лек учебен материал, който да ти даде неща, които сам не може да ги намериш. И другото е вече социалната среда, нали, които евентуално да си помагате или някои хора последен влак да се оженят, нали, затова е полезен класа. Но прекаленото много учене, прекалено много труд. На практика това е детски труд, който се влага в едно бъдеще, евентуално, за да детския труд учи, за да не работиш след време, за да работиш нещо малко по-леко или не. Не леко, но много добре платено. От което труда става безкрайен, парите се увеличават, нали? В началото ги дават родителите, после идват хубавите заплати, но човека почва все повече да се измаря и все повече да има проблеми. В един момент, когато дойдат личните и здравословни проблеми, защото от много учене, той става емоционално и социално малумен, дори сексуално, като почнат
личните проблеми вкъщи, като не може да се минава само с някаква лека дрога, пица по телефона и някакъв отчаян полуфакт, тогава започват проблемите. И всеки се чуди откъде са дошли. А те могат да са започнали още от първи клас при едно неправилно натоварване на мозъка от прекалено много учебна дейност. Накрая самият мозък и самият човек се разбунтува и след време той става мързелив, интригант, използвач, прави си нещо като почивка, вместо да има едно постепенно развитие, накрая му писва, има нещо като бунт, който дори човек не го осъзнава. Та в момента живеем в това общество, тези неща ще почнат да се случат. Не е както е било преди време, действително аз мога да кажа, като ученик четох много неща, като книги и съм анализирал, като студент затъпях, признавам си го, защото учих само учебния материал, не си развивах мисленето, беше ми сравнително леко, след което аз започнах да мисля и да чета. Реално съм минал определени етапи, но аз след висшето образование съм бил сравнително запазен, за да почна да разбирам, да анализирам, да мисля, дори да се връщам неща, които съм ги прочел и видял, вече за да мога като мислене в науката и в изкуството да ги приложа. Така че просто не вярвайте на системата, а си имайте всяка система, всеки човек има определено ниво на учене на таланти, което е, че ме на първо място са близки и родители, тия, които са го произвели, за да видят кой горе-долу за какво става. Иначе, ако има прекалено много натоварване, за което просто абсолютно никой не говори, дори от малки да се хвърлят хората да правят бизнес, да стават талчни, да правят, това също е натоварване, това също измерение. Не могат да бъдат пък лениви, само да пушат, да пият, да си клатят главите, да слушат тъпа музика, и така не става. Има известна форма на дозиране и затова може да го погледнете преди време както е било, нали, училището, с ваканциите, с почивката, да речеме, в провинцията, където мозъка се изчиства от всичките тези неща, с различните хобита, като свършваш 12 на обяд и оттам половин ден си правиш каквото си искаш. Вече в студентството идват студентския спорт, със студентските хобита. Като погледнете, то си има, нали, определена система, където самият човек от малък, дет се вика до към 30-30 нещо да върви творчески. След което може да взе почивка и да се върне назад да види през какво е минал, за да направи лека реализация. Не може изведнъж да се изхвърля на прекалено много учене, на прекалено много работа. Никъде не е написано, че това на практика изхабява ресурсите на мозъка и на личността, или пък просто има нещо на хората им писва. И както и също и на животните им писва, винаги си има някакъв бунт. При всички живи същества в един момент, като има едно еднообразно натоварване, стигаме или до агресивност, или до първо напълно заязване на нещата. Така че мислете и се развивайте и всеки да търси своя път, защото само ти знаеш кое най-добре може да развиеш, и най-важното е да не те мързи, разбира се, да си, пак казвам тази дума, да си щедър към живота и към себе си. Тогава нещата ще върват. Благодаря ви.